Здравейте и добре дошли в 12-та година на класацията за независими български изпълнители Ново 10 плюс 2. Вече сме по зимно часово време, в разгара на златна есен и палаво глобално затопляне. Целият ни личен състав е на лице в студио 6 на БНТ. Продуцент, режисьор, редактор, оператор и водещ, разбира се. Епизодът ни е с номерация 165 и го стартираме с песен за късмет. Жена на Кристина, актриси от Пловдив, представихме като хит прогноза в Ново 10 плюс 2 преди две седмици. Днес то дебютира официално в нашия топ 10 и ще очаква вашите гласове в анкетата ни от сайта на БНТ. Втората ни хит прогноза от предишния епизод също ще направи своя дебют в подреждането, но от място номер 9. Все по-масово присъствие в чартът на независимите за южно-българския град Свиленград. Този път в лицето на Никола Димитров, Далуан и неговото видео «Как да забравя». Този текст е за всички, дето на живота подали са ръка. В трудния момент да помогне на нечия душа. С Божия помощ са спасили някой в беда. Кажи ми как да забравя, как да забравя хората, които за мен се бореха, от залъга си даваха, които за мен се бореха. Надявам се някога да им се отплатя. Как да забравя, кажи ми как да забравя на кръст разпънати, но душата не дадоха. Това е за всички живи или мъртви, отдали тяхната съдба, дали от живота си, за да има някой бъдеще сега. С кръв и сълзи са напоили нашата земя. Кажи ми как да забравя герои, които за мене се бореха някога. Кажи ми на кръст разбавя
върнати, но душата не дадоха. Ако срещна някой отпреди, как да им кажа, че трудно се намират хора истински в тоя свят на кукловоди, кукли на конци, конци. От началото на този свят между братя водят се войни, дали от гордост или просто за пари. Но знай, в рая не може да влезем без да ни боли. Хората, които за мен се бяха, от залага си даваха. Герои, които за мене се бореха някога. Как да забравя, как да забравя свят. Хората, които за мен се молеха, надявам се някога да им се отплатя. Този текст е за всички, дето на живо. Няма време, всеки бърза, всеки гони своя път. Всяка стъпка е последна. С теб описвам всеки ред. Като миг е всеки ден, като миг не споделен, като сян между теб и мен. Всяка стъпка е последна. С теб описвам всеки ред. Като светлина в нощта, като дъжд преди дъга. Само ти, само ти, само ти си с мен и след съня, и след съня, и след съня. Като лента преминава всеки спомен. Много правя и не спирам. С теб описвам всеки ред. Като светлина в нощта, като дъжд преди дъга. Само ти, само ти, само ти си с мен и след съня. Чичо Дичо тича към юбилейния си концерт на 30 ноември, а при нас леко пада с един пункт надолу с новата си песен и след съня и вече е 8-ми. Сега разкошният сценарий на предаването повелява да ви представим първа хит прогноза към епизод 165 след Каш. Днешната ни хит прогноза първа е за една много млада изпълнителка, която дебютира в Ново 10+2 преди време, когато беше само на 11 години. Виктория Асенова, Вика, е родена в Северозападен Видин, а новата й песен Свят от мечти е създадена почти изцяло от опитния майстор в занаята Светлин Къслев. Вика му е помагала при писането на текста, а върху видеоклипа се е трудил Стоил Вътев. Добре дошла отново в Ново 10+2 с хит прогноза Вика. Всеки ден е в мен. Се живее. Мой
свят от мечти, украсявам с нея. Дори да трепне в очите ми тъга, ще прогоня дъжда и продължавам да пея. И пак ще изгрее дъга. И докосване леко. Мечтая смело някога да полетя. И е близо до вас, близо е до сърцето. И пак ще изгрее дъга. Всеки миг с песен ще живея. Видеото свят от мечти на младата независима изпълнителка Вика видяхме като първа хит прогноза за днес в нашата забавно-музикална програма. Ново 10 плюс 2 продължава с място номер 7 след съвсем малко. Номер 7 в класацията за независими български изпълнители е за втория представител на Свиленград при нас – Ванко Ди. Неговият социален трак «Кажи» пада леко с едно място надолу. Ето го. Родени сме на този свят и тук умираме, с много болка и възможност да избираме. И уж го разбираме и всичко контролираме, но цял живот се търсим и не се намираме. Първо проглеждаме, после прохождаме, а след това се борим, за да превъзхождаме. Цял живот се мъчим и цял живот грешим, измисляме си правила, за да ги нарушим. Ей, кажи ми нещо, кажи ми честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Кажи ми верно, ма кажи честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Hey! Кажи ми нещо, кажи ми честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Hey! Кажи ми верно, ма кажи честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Умеем да мразим, умеем и да обичаме, умеем да отблъскваме, умеем да привличаме. Губим, печелим, падаме и се изправяме, създаваме спомени, които забравяме. Имаме усет за лошо и хубаво, роби сме на парите, а няма нищо по-глупаво. Смеем се, плачем и дори не осъзнаваме, накъде вървим и през какво преминаваме. Не знаем много неща, дето мислим, че знаем, желаем да получим това, за което мечтаем, а след това не можем да живеем без него. Манипулирани единствено от собственото ни его. Кажи ми нещо, кажи ми честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Ей, кажи ми верно, ма кажи честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Ей, кажи ми нещо, кажи ми честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Ей, кажи ми верно, ма кажи честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? И всеки ден се борим и непрестанно броим календара и кешата, с който не можем да заспим. Мечтите и целите изникват всеки миг, в който всеки иска да стане още по-велико. Другите с идеята да доминира, без дори да подозира, че така сам се саботира. А накрая спира и търси светлината, очаквана от всички нас, обаче непозната. Кажи ми нещо, кажи ми честно, и ти ли искаш да избягаш от тук?
Ей, кажи ми верно, ма кажи честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Кажи ми нещо, кажи ми честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Кажи ми верно, ма кажи честно, и ти ли искаш да избягаш от тук? Позиция в ново 10 плюс 2 и 4 места нагоре за Ваня Щерева и сниманото й с телефони воднисто видео Тръгвай. Добро начало! А в този момент на двойната врата в студио 6 на БНТ някой чука артистично. На гоще да е! Той идва от Русе и е част от нашия независим отбор още от абитуриентската си възраст. Талантлив представител на толкова популярната напоследък Арт Зодия, пещ артист. Гледали сме го само в изключително оригиналните му видеоклипове, но никога не сме го срещали на живо. Днес това най-после ще се случи, защото на няколко преки от надвис тук пристига Серджио Авакян Серджи. Серджи, здравей! Най-после да се видим на живо, приятелю. Здрасти, много ми е приятно. Спомняш ли си едни вече далечни времена за теб, когато ти беше един безгрижен тинейджър, русински тинейджър и изпрати една песен до нашето предаване, Грешни сигнали се казваше. И тя стана хит на месеца, оглави класацията. Колко време е минало тогава?
4 години. Какво ти се случи за тези 4 години? Продължих да правя песни и сега съм това вече в... Това е ясно, да. Сега съм вече в 19-тия си трак и правя албум, който те първа влиза в издаване. 19 песни си е направил от тогава? До сега, да. А колко видеоклипа? Ние доста завъртяхме. Точно толкова. Повече, някои има, които са визуалайзери, да, но повечето са клипове. Да, почти не си слизал от екрана на нашето предаване в тези 4 години. Доста качи нива. За което съм много благодарен. Аз също ти благодаря, защото ти качи нива и направи някакви много чудни, много красиви видеа напоследък, да, които са страшно арт. Да, ясно е, че ти си пеещ артист. От надвис. По мое време казваха Витис, знаеш, някак си по-ми звучеше. Витис се казваше. Само петима мъже приемаха през 80-те години. Много тежко беше. Винаги ми скъсаха на втори кръг. А ние започнахме 27 и сега сме и завършихме 16 души в нашия клас. Не са те късили, от първия път ли влезе? От първия път влязох с актьор с куклен театър. Така, ще продължиш ли да работиш като куклен актьор или към музиката? Ами времето ще си покаже. Крайна сметка. Сега важен е албум. Нямам такъв план. Да, албумът е важен. Албумът Верига, който съм го написал с цел да започва първата песен, която с края на първата песен започва втората и той е навързан като една веришка. Концептуален албум? Концептуален албум, който започвам сега да качвам една по една песните всеки месец, така че следвайте. Този месец през ноември излезе в Дишей, който е с... колаборация с немския. Това е едно момче от Варна, което се навида влезе в песента. И очаквайте още много нови неща. На 16 ноември с немския ще направим концерт в Кева, заедно с Дейв Мартин, който също е варненски изпълнител, Снупи и Дани Дочев, който е софийски изпълнител. И така. Преди да заговорим за новото ти видео, което е повода да ни гостуваш днес, само още няколко думи за тази песен. Тази песен, твоята песен, тази песен, добре, предишната добре. Песен. Добре. Понеже не си ни гостувал, разкажи ми съвсем накратко за идеята и как беше реализиран този клип, защото той събра страшно ласкави отзиви и от зрители, и от фенове, и наистина е направен в стила и в духа на 90-те години на истинските MTV шедьори. Mm-hmm. Как стана? Ами, лятото на 2022 бях сервитьор в Арапя. Арапя, да. И там, по време на смените, реших да ми хрумна идеята да напиша песента. Тази песен, която в рамките на почивните си дни и на работните, завърших текста, прибрах се вкъщи, направих инструментала за ден и след това бяхме към процес правене на клип, в който моите колеги в надвис участваха и абсолютно се навиха на акъла ми да снимат в този клип. Чи бяха хрумките? Всичките тези кадри много оригинални. Ами заедно с... Аз извиках Косара Иванова, която завърши тази година надпис, тя с операторство. Тя направи заедно с мен концепцията за хрумките, за кадрите, за позиционирането на това как ще снима и така. И заедно с Дорис Маринова, която монтира клипа, направихме това цялото нещо като концепция, като завършък и така. И от цялата тази пъстра и динамична картина сега се прехвърляме към новия ти клип Енергия. Малко подвеждащо заглавие. Енергия, очакваш някакво избухване и изведнъж клип в един кадър, нали така? Така е. Казвай сега за него. Идеята, автори... Идеята, автори, аз съм автор. Ти си автор, какво да ви кажа? Всичко да кажа, но въпреки, че всичко съм си аз за момента, аз гледам и да работя с други хора, защото това е много важно да се колаборират млади, изобщо артисти да се колаборират и да работят заедно един с друг, защото като правиш всичко сам, до едно време и после трябва да продължиш да правиш нови неща с нови хора, защото колкото повече мозъци има в една продукция, толкова по-добре ще стане това според мен. Това с цветния прах, не знам как се нарича, доста е модно, гледам клипчета в интернет. Как се нарича цялата тази игра с тези цветове и този прах? Ами, пръскане на цветен прах. Пръскане на цветен прах, така ли се нарича? Как се нарича? Интересно беше, може би в бекстейджа, може би в BTS кадрите, които снимахме, сестра ми помага. Тя е художник. И разпръсква праха върху теб. Ами, да, сега не си показах таланта като художник в това, но ми помага доста. Тя в момента завършва 12-ти клас с художествената националното училище по изкуствата в Русе.
и тя ще тръгне по своя път в изкуството. Интересен беше кадъра отзад, когато тя, аз докато правя, нали, one-shot кадрите, тя от едната страна пръска, после слиза отдолу под камерата, отива от друга страна, пръска и беше супер DIY нагласено цялото нещо с клипа. А бекграунда отзад къде е снимано? Това отзад е Дунава. В Русе, това е Кея. Снимахме на покрива на речна гара. Това е нелегално. Не трябваше да го казвам. Добре. Снимахме с Дан Пенчев, който беше операторът, дори и монтажист на това видео. Алекса и Калина, те участваха в направата на анимацията, която са над 1000 отделни рисунки вътре в този клип. И за което съм много благодарен. След този клип, до края на годината, ще има сигурно и още един. Още няколко, може да. Още няколко? Да. Чакай, човек, как смогваш? Ами, трябва да се бачка. Трябва да се бачка и в момента на 16-ти излиза клипа на Вдишай, който е втория след Химия. Значи да кажа малко повече за албума, защото албума се роди 2022 след направата на песента Химия. Така. И след тази песен, аз, не тази песен, ами песента Химия, направих продължение. Просто пуснах се трака и започнах да правя абсолютно нова песен с звуците и темите от предната и завърших втора песен, така дойде трета, четвърта, пета, шеста и направих един цялостен концептуален албум, който може да... Абе, да издам малко, може да очаквате и нещо ново, особено в последната песен. Аз съм арменец и може да чуете малко арменски език. В тази връзка имаш вече репертуар, колко каза, 19 песни. Да, да. Изпълняваш ли ги някъде като участие? Да, даже онзи ден имахме участие с Естер Браун и една банда в София Лайф Клуб. Направихме много яки кавъри на известни песни заедно. Аз изпях мои авторски, тя изпя нейни авторски и накрая направихме една много яка и интересна част. С това питахме публиката да ни даде тема за песен. Тема за песен. И примерно... Импровизирате? Да, импровизация, импровизационни песни. И ни дадоха примерно 3-4 думи или пък някаква тема да напуснал съм работа, обаче ми е кеф да не е някаква тъжна песен за работа, да е весела песен за работа и почнахме и така да направим нещо ново. Това означава, че ще се занимаваш професионално с музика, а не просто ще бъдеш един актьор, който от време на време пуска песни и клипове. Да. Професионално. Да. Ще концертираш, как? Ще концентирам, да, точно. Отвън си я, изглежда, че си играя, я, тайфун от желания, я, мечти, колебания, я, да пробвам, за да разбера, да зареша, за да се посветя и да бягам, за да стоя на правилната честота, която дава ми енергия. Тези мисли карат ме да се поспра, но няма да го направя, няма да се затварям, показвам на света моя свят, ад, рай. Да пробвам, за да разбера, да зарежа, за да се посветя и да бягам, за да стоя на правилната честота, която дава ми енергия. Ла-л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 а
Здравейте, аз съм Серджи, това е класацията ново 10 плюс 2. Благодаря ви, че подкрепяте моето ново видео Енергия. Серджи и неговото еднокадрово видео Енергия са новото предложение към серия 165-та на класацията за независими български изпълнители. Следва Каш, а след него скорошно завръщане към топ 10 на ново 10 плюс 2 за средата на ноември. Център идеален, озаглавен пета позиция, с три места надолу се смъква двубуквеното подводно видео «Ще». Пещата актриса Виолина Доцева след десетина дни «Ще» има премиера на нов клип, който този път «Ще» включва цели 4 букви в заглавието си. «Ще». Аз съм Виолина Доцева. Благодаря ви, че подкрепяте новата ми песен «Ще» в класацията «Ново 10 плюс 2». Недорисуван съм, недосънувана дъга, четката останала сама. Не заздравяла рана, недовършен куплет, недоскицирана картина, портрет. Недопита чаша, недопушена лула, болитнала без време любовта. Недопътуван път, несбъднат хороскоп, изобщо не пристигнал автостоп. Като неропята песен, недописан рефрен, тръгнал си е без да пита този ден. Недоизгрялата луна, недозалезли си неба, времето
Здравейте, аз съм Чичови Кръпка, квартален на Подуяне. Ето е класацията. Тук сме с новото ни парче, недорисуван сън. Благодаря, че ни подкрепите. Мир и любов, рок-н-рол за винаги. Класацията. Директно отново предложение. Родната блуз легенда Васко Кръпката връхлита на четвърта позиция в ново 10+2. Пъстрото му хипи видео е озаглавено недорисуван сън, а от 6 минути продължителност ние щедро ви показахме около 3. Втората ни хит прогноза за днес се нарича Вълни и е дело на Иван Цачев Фамино. Той е двукратен шампион на България по битбокс, като се занимава с това професионално от 12 години. Половината от това време Фамино е посветил и на композиране, като упорито подготвя своя дебютен албум. Той е пълен автор на песента Вълни, краткият монолог в нея е написан от Ивайло Радев, а видеото е дело на Георги Салпаров. Фамино за първи път с хит прогноза в чартът на независимите. Морските вълни носят наши спомени. Помня как на брега бяхме аз и ти. По пясъка още виждам твоите следи. Реших да плувам надълбоко, но ти ми каза спри. Морските вълни носят наши спомени. Помня как на брега бяхме аз и ти. По пясъка още виждам твоите следи. Реших да плувам надълбоко, но ти ми каза.
сложи морски възел. Любовта ни недовършен пъзел. Душата ми без теб пустиня пуста. Плюс това, там че като каза нямам чувства, ни го почувства. Близват ми местата, на които бяхме. Бях сигурен с тебе, нямах план бе. Ти при слънцето сега виждам звезди по плане. Има ли как за теб да не мисля? Щом всеки прилив към теб ме дърпа. Както моряк от детето си отива, така и ти от мен се отдалечи. Осъзнавам го, но те първа плувал съм в непознати води. Със всеки следващ отлив оставахме по-сами и отпреди. Морски кораби носят наши спомени. Помня как напрека бяхме аз и ти. По пясъка още виждам твоите следи. Реших да плувам на дълбоко, но ти ми каза. Морските вълни носят наши спомени. Помня как напрека бяхме аз и ти. По пясъка още виждам твоите следи. Реших да плувам на дълбоко, но ти ми каза. Спри. Фамино и неговото видео Вълни видяхме като втора хит прогноза за средата на ноември в класацията, в която песните са само на български език. Челната тройка в ново 10 плюс 2 този път ще започне с песен «Стагнация» или просто без промяна в своята номерация. В черно-бялото си видео, може би, Теди Русева Тиара се държи строго с един разсъблечен левент и пее рок. Отново номер 3. Винаги си казвал, че няма място твоите мисли за мен. Винаги си казвал, че искаш да си сам и чувствата са проблем. Но ако ти кажа, лъжиш ужасно и себе си и мен. За двама ни е ясно, звучи опасно всеки близък наш момент. Който пак случайно ме докосваш, нахуваш тайните и омагьосваш, а после търсиш в нея мен. Но знаеш ли, може би е трябвало така, може би не трябваше да знам, каквото е било ще си остане там. И може би трябваше да спрем, но никога няма да разберем, какво си взехме и какво да си. Никога не казваш, че съжаляваш и грешките към мен. Не, не си признаваш, че ме познаваш, отричаш всеки ден. Но ако ти кажа, грешиш ужасно за себе си и мен. Затова ма ни е ясно, звучи прекрасно всеки близък наш момент. Който пак случайно ме докосваш, нахуваш тайните и омагьосваш, а после търсиш в нея мен. Но знаеш ли, може би е трябвало така, може би не трябваше да знам, каквото е било ще си остане там. И може би трябваше да спрем, но никога няма да разберем, какво си взехме и какво да си. Ще да знам, каквото е ми още си остава.
Понякога си мислим, че знаем какво да правим с живота си, но правим пълни глупости. Понякога си мислим, че знаем какво говорим, а говорим пълни глупости. Излишни думи събрани в едно описват болката от миналото. Мога ли да те забравя и въобще да не се сещам, че не мога, ако искам при тебе да се връщам в моята къща, в моите спомени от живота ми, така изгонени. Дали това е парадокса на света, или се родих в кръга да се въртя. Дали ще бъда там, където пожелах, преди да сторя грях, преди да стана прах. В мен детето оцеля и се роди, зад мен жена стои в моите борби. Тя е воин, силна и красива. За мен е важно да бъдеш щастлива. За мен е важно да сме заедно всеки ден. За мен е важно да не. Отпускам всичко, а защо така? Не искам, не искам да не изпусна малките неща. Не искам. Не ме е срам да разкажа къде съм бил, но не питай къде съм сега. Колко върхове в живота ми съм покорил и за всичките цената съм платил. Истината е в малките неща и богатството е в малките неща. И дори и да рева и да крещя, пропуснатото няма как да променя. Не ме е срам да разкажа къде съм бил, но не питай къде съм сега. Колко върхове в живота ми съм покорил и за всичките цената съм платил. Истината е в малките неща и богатството е в малките неща. И дори и да рева и да крещя, за мен е важно да не. Пропускам всичко, а защо така? Не искам, не искам да не изпусна малките неща. Не искам. Пропускам всичко, а защо така? Не искам, не искам да не изпусна малките неща. Аз съм Цветан Николаев от Респект. Благодаря на класацията Ново 10 плюс 2. Подкрепете новата ми песен Малките неща. Пловдивският звукозаписен гуру Цветан Николаев Респект продължава да се катери сериозно в чартът на независимите. Песента му Малките неща от пета вече е втора и това е най-доброто класиране за него при нас през последните 10 години. Респект! Временното първо място в Ново 10 плюс 2 за средата на месец ноември година 2023 е за град Бургас. Скок с цели 8 места нагоре и убедителна първа позиция за проекта Худини на Стоян Иванов. Песента Време е да полетя вече има 10 точки в актива си в битката за хит на месец 11. Развръзката ще е след 2 седмици. Поздравление! Разказвали са ми, че няма по-яко чувство от това да летиш на сън. Понякога си го представям, когато мога да изляза за час навън. Ако бях като птиците и можех да видя света от високо, дали всичко щеше да ми изглежда непонятно красиво или непонятно жестоко. Не знам, и отгоре може би са различни гледните точки. Ако за някой животът е просто храна, за други е редене на плочки. Като пъзъл, да се научиш да разплиташ дори най-сложния възел. Като водата, да си на повърхността и без значение дълбочината. Кой прав, кой крив, как работи вселената? Според мене тук всичко опира до обхвата ти на антената. Искам падането ми от високо да е като листата на есен. Отстрани изглежда тъжно, но не е ли най-красива на тъжната песен? Да летиш не означава да бързаш, а да потънеш. В живота е не просто да те има, а в него да бъдеш. Да бъдеш човек, всеки ден се полагат усилия. Да поддържаш искрицата жива в тебе от крилия. Време е да полетя. Време е да полетя.
вървя по безкрайният път и куцам с хиляди белези по тялото, а в гърлото ми буца. Опитвам се да си подсвирквам пак познатата мелодия, като сладолет с вкус на горски мед и меланхолия. Да, това е вкусът на живота и да навика неизбежно, както след кошмара първо идва паника, после идва оная въздишка на облегчение, че просто съм на това, което е в главата ти, е света за теб навън. Така е. Тука няма никаква лъжа и няма измама. Дистанционното е в тебе и сам си избираш, ти ги програма. Не е като да нямаш избор, не е като да нямаш шанс. Просто за да стоиш изправен, имаш нужда от баланс. Тактика, това е да следваш ритъма на практика. На теория е друго, да полетиш пък направо си е чудо. Но само за някой има и други. Да, точно от това ще споделя. Аз съм точно от тях и сега си мисля, че време е да полетя. Време е да полетя. Беше класацията NO 10 плюс 2 за средата на ноември, 134 месеца след нейното създаване. Ще се видим след две седмици, за да разберем кой ще е 11-тия ни месечен хит за тази година. Определете го чрез машинно гласуване от анкетата ни в сайта на Българската национална телевизия. Лесно, безплатно и приятно. Очаквайте в ефир и нашия годишен концерт съвсем скоро, защото NO 10 плюс 2 е класация на независимата музикална БГ нация. До скоро, приятели!